Аз съм Емил и днес ще ви запозная с Деси Кифлата. Ела, Деси. Здравейте, аз съм Деси Кифлата. Тя е Деси Кифлата и тя ще е нашата асистентка. И днес ще задаваме въпроси от едни приятели. Има тук едно листче. Един приятел ще задаваме въпроси. Колко кила грим си слагаш на ден? По 10. По 10 кила? Да. Кажи на тях. По 10 кила. Тук пише по колко кила грим си слага на ден. А колко? Колко кила? 10. 10? Говори по-силно малко. 10. 10. Какво пише това? Чакай. До колко часа спиш? Тук пише някакво си. До колко часа спиш? Тук пише до колко часа спиш? До 1 часа. До 1 часа? Да. И после колко часа се гримираш? 10. Какво? 5 часа. Оле, бошке, цял ден ти отнема да се гримираш ли? Да, с това цял ден се занимавал. Добре. Косата ти изкуствена ли е? Не? Не. Кажи на хората. Не. Добре. На колко години си? Аз? Да. 28. На 28 години тя. Хора, аз съм на 12. Не ставай за мене. Не, взимам. И тук пише... Какво? Няма друго. Добре. Кажи поне чао на този, който гледа. Чао. Това е от мен YouTube. Subscribe и харесайте клипа. И скоро ще кача и зад кадър.